Здравейте, аз съм Иво, това е Милко, това е Иван, това е Коце, ние сме групата Big Mama Scandal. Здравейте, приятели! И днес ще пътуваме по вълните на музиката заедно с нас, Музикален Блиц. Не беше отдавна времето, когато правихме едно друго предаване, тогава то се наричаше София Блиц, но групата беше същата. Big Mama Scandal, или големият скандал в превод на български, който не е необходим като такъв да бъде направен. И това си говорихме сега с вокалиста на Big Mama Scandal Ивчо, че като че ли беше вчера. Точно това и аз така казвам. Някой път радиоводещи да казват да се върнем години назад с музиката на изпълнители, които са творяли в периода 94-5 година. Казвам, ако това е връщането назад, значи няма никаква приемственост в България в връзка с музиката. Няма да те питам какво се промени от тогава, защото много вода изтече. Но ако искаш... питаме, може. Ако искаш да започнем по хронологичен ред. Все пак вие сте група с история, можеш много да ни разказваш, затова ще те върна във времето на създаването на Big Mama Scandal. Да, точно така, едно море от спомени започва да тече в главата ти. Да, групата започна да свири през 91-а година. Аз тогава бях в една друга банда, Алиби. Се казваше, и след това, понеже се разделихме, имахме някакви караници тогава. Съвсем нормално. Нормално. С един приятел, съученик, направихме нова група, която мислихме как да се казва. И един следобед аз си мислих различни имена на банди и така ми хрумна Big Mama Scandal. Беше едно от нещата, които ми хрумна. Другото беше Foxy Ladies. Другите вече не си ги спомням. На Big Mama Scandal е било сакралното ви така заглави. Да, и тогава имахме, трябваше да имаме концерт на 15 юни. В зала Универсиада. И организаторите тогава казваха, кажете как се казвате. Все пак, да знам как да ви изпишем и как да ви обявим. И тогавашният пианист, на който аз бях разправил, нали, какви имена са ми хрумнали, каза, Big Mama Scandal, много, всички много го харесаха, всички приятели много го харесаха. И аз викам, бе, сигурни ли сте, нали, че точно това да бъде? И той казва, Андрей, нали, каза, запишете Big Mama Scandal. И ние такива малко се... Така се посмутихме малко, викаме, бе верно ли на всички им харесва? Аз не бях пробвал, бях питал, нали, приятели, трябва ли да е това име? И те казаха, да, добре. И всъщност на 15 юни 91 година, 1900. Не, 1800. Както често казват, роден съм в средата на миналия век, а това се е случило в края на миналия век. Звучи много така. Беше първият ни концерт. Тесно. И това, между другото, интересно, че излизаме на голяма сцена с прожектори, с осветление пред 3000-4000 души. Това ни беше първият концерт и може би тогава броиме като за наш рожден ден, 15 юни 91. Така, като ученическа група, нали, едва ли не, 15 юни, много хора го връзват точно с 15 юни, да. 1 юни и така нататък. Ваканцията дойде, свободен съм, момичета. Why you wasting?
говорихме за... Всъщност ти спомена Андрей, наистина едно един великолепен изпълнител, който за жалост вече не е между живите, но той остави своите следи в Big Mama's Candle с една невероятна балада. Хей, Гай! Значи, Хей, Гай, той не е композитор на, на баладата. Така ли? С негова помощ е записан. Той се свири отдолу, нали, синтезаторите, които бяха. Иначе баладата, основно Ивайло Стоичков и аз работихме върху тая балада. И интересното е, че след като направихме, отидахме в един купон и там и пуснахме. И хората бяха като ударени с тиган по главата. Беше им много интересно. Всички казахме, това е страхотно парче. Ние самите дори не знаехме какво сме направили тогава. Вие после дълги години се борихте с този вариант. Дори аз съм ви задавала това въпрос. Да. Ти много се нервеше от това, защо точно на английски, защо не пеете на български. Имаше на времето пък Оби от Фактор, постоянно ми даваше за пример. Добре, да, ама колко по-добре звучи Umbrella вместо Чадър. Кам, ще измислиш някакъв друг вариант. Нали? Но в крайна кажа, това е усещане. Музиката е усещане. И след като така смяташ, че ти харесва. Не, истината беше следната. Аз между другото гледах скоро и на наши стари интервюта, които може би ще видим. И ти ме питаш тогава как се чувстваш, нали, записвайки вече албума на български през 99-та. И аз казвам, бе, нещо не съм много екзалтиран от тази работа, но ще пробваме. Значи, вече сега през 2007 година спокойно може да кажа, че този албум ни, въпреки че е продаден и цял всички бройки, аз дори нямам от него. После оригинал. Ще видим днес, Стефан, да, тук в студиото. Този албум доведе Big Mama's Candle до абсолютен крах. Абсолютно надолу. В всяко едно отношение. И емоционално, и като взаимоотношение, и медийно дори. Ние направихме два клипа, от които може би ще видим Търси света, който стигна до второ място в български топ 100, но ни запит в такава затънна улица този албум, че аз между другото го бях казал и предварително на колегите, не дейте да правим тия нали, експерименти. Може би да направим само една песен. Ние направихме цял албум, с което се вляхме в сивия поток на българската музика, нали, и си изгубихме цяло лицето като музиканти и въобще като хора. Почнахме да свириме песните по клубовете, хората ги гледаха с не особено голям интерес. И въпреки, че албумът е продаден. Нали... Търсихте ли вина в себе си? Не, не. Защо? Имаш някакво обяснение за това? Според мен динамичен начин на живот тогава е алкохола. Не на последно място. Алкохола аз не пия от 4 години. Алкохола и динамичен начин на живот на доспиването. Нали, не можеха да дадат на бандата ясна представа точно какво се случва. За някои това състояние е градивно, виждайки световните примери, но не е препоръчително, казвам. Да, ние просто бяхме стигнали наистина до една невероятно задънена улица. Вариант на Big Mama's Candle, да. Говорим за Мъро китариста, говорим за Илия, който беше на барабаните, говорим за Стефчо с безмислено дългите ръце и крака, за който постоянно се шегувахме, едно високо момче, който казваше, защо мама ме родила толкова безмислено дълъг и така нататък. Но сега сте нова формация Big Mama's Candle. Ще представиш ли? Да, разбира се, с най-голямо удоволствие. Значи, през 2005 година аз изчаках цялата 2004 година, за която имахме само няколко концерта от цялата година. И човек има нужда от такива паузи? Не, ние нямахме нужда от паузи, а от отрезвяване, от това да видим къде сме в момент. И тогава осъзнах, че ако една група не прави авторска музика, ако не издава албуми, тя просто няма да бъде, няма да съществува повече. Свирането на кавери по клубове не доведе до абсолютно никакъв такова, може би до някакви финансови такива периоди, по-добри. И до рутиниране и спойка на между музикантите. Да. През 2005 година направих първоначално една група Shine
изцяло с неизвестни музиканти. Исках да направя нещо ново, да видя докъде ми се простират възможностите. Някакъв твой личен проект. Моят проект на английски, да, като цяло беше авторска музика, но след това дойдоха ни избори. Както знаете, ние се видим по избори. И организаторите казаха, ние искаме Big Mama Scandal. Аз замислих малко въпрос и казах, добре, ще имате Big Mama Scandal, но... Какво ли не прави музиканта? Какви ли компромиси не прави музиканта понякога? Това, между другото, не беше компромис, това беше изцяло концепцията, която ни създаде през 91-а година. Да. Това беше концепцията на Big Mama Scandal. Кои са Big Mama Scandal? Какво са направили до сега? Нали? Къде са тръгнали, така нататък? Събрах много такива добри професионалисти, които са свирали много отдавна, и направихме през 2005-та сега групата в състав Иван Любомиров, китара и клавишни. Между другото, той в момента прави някакви страхотни неща с синтезаторите от тях. Браво. За първи път има и клавирно звучение след толкова години. Да, ще има. Ще има, и то в момента записваме албум, за който ще поговорим по-нататък. Костадин Шумаров, Коцето, който е на барабаните. И от съвсем скоро, отново в групата, е един басист, който е свирил през 93-та година, извинявам се, 2003-та година. Да. Това е Ники Файв Дарадидов, да. Който го знаете. Да. И така, в момента записвам албум, който този басист моментално се провря в целият този материал и прави много хубави неща, дори сега съм купил нов бас, така че... Но вие станахте група, която всъщност никога не изневери на клубната си аудитория. О, да. Много групи просто по стечение на обстоятелствата, ясно е, че вече няма толкова много клубове, както на времето за жива музика, сега на мода са пиано баровете, в което няма нищо лошо. Вие запазихте, освен концертната си дейност, толкова доколкото тя е възможна в България, и клубния живот. Да. Усещането на клубния живот, всъщност, какво е? Ти ми казваш, утре сме тук, други ден сме там. Емоцията? Страхотно. Страхотно, както винаги. Емоцията, да. Ние дори сега сме в различните места, свириме или изцяло акустик, нали, вариант, или в така по-примерно клубове, като Fans, свириме първа серия само наша музика, и то яка, каквото е. От годините и най-новите неща. Беше много интересно последния път, защото хората ни гледаха с много голям интерес, защото групите, повечето банди в момента продължават инерцията от предишните 10 години с свиренето на кавери, докато ние сме все повече и повече към наша музика. Това ли е всъщност клубния репертуар? Повече авторска музика? Зависи от клуба. Примерно в повечето клуба се свират кавери. Това, да. Неизбежно. Но ние гледаме да ги разнообразяваме като акустичен проект, нали? Да. Да не е непрекъснато едно и също и... She's got the jack. Заедно, she's got the jack.
скачаме годините. Говорихме с 91-а, после 94-та, 95-та, точно този период, в който ние се запознахме всъщност с вас и направихме доста интересни неща, бих казала, за ония години. И клубният живот, разбира се, за него също така. Няма начин да не споменем и да не говорим. В момента с каква емоция работиш? Говорихме си с теб, между другото, за Евровизия. И аз ти казах, кое ме дразни въобще в нашето изпълнение, в песните, които се предлагат в Евровизия, че имам